Добро утро! Пак едно бързо включване. В един от, може да се каже, най-трудните моменти за биткоин от началото му до сега, особено за по-идеалистично настроените, които така повече вярваха в идеята, не толкова в цифрата, които сме 0.01%. И сега се вижда особено добре кой за какво е. Но и един от най-трудните моменти за сегашния bear market. Продължава кражбата на биткоини с Cold Card хака. Там, ако трябва пак по-лесно да се обясни всичко, за ентропията или за генерирането на думите или на частния ви ключ, така се оказва, че тази компания, общо взето може да се каже, ето пред мен е в момента стадион Пловдив. Ако на другите хардуерни компании, за които няма как да сме сигурни, и това също е много така особено, но ако имаме 256 бита или 128, както е с 12 или 24 думи, са наистина рандом генерирани, ключа за биткоина ви се едно е скрит като един атом в цялата вселена. Тоест най-мощният компютър, най-мощните компютри трилиони години трябва да го търсят, за да го намерят, защото пространството е ужасно много. Но в Cold Card явно ентропията е толкова добра, че да ви скрие частния ключ в стадион Пловдив, да кажем, или тук някъде на някакво малко пространство, и в момента това се случва. Хората, които са в час, почват да претърсват, защото доколкото аз проучих, имаме около 100 000 или близо 100 000 продадени Cold Card устройства. Част от тях са с passphrase, част са на multisig, т.е. няма всички да се разбият. Но голяма част от тях ще се разбият. Тази сутрин видях и за вече Cold Card устройство с passphrase с 2 думи, което е разбито и вече биткоините са взети. Но това трябва да казвам, че много ключове има на малко пространство скрити и в момента това малко пространство се претърсва, може би от все повече хора, защото то се разчу вече навсякъде, много бързо лети информацията. И за съжаление, пак, както в предните видеа говорихме, че ядрото на биткоин в момента с биплан или плепса е на път да бъде ударен и откъснат от биткоин, в момента нов удар пак за ядрото, пак за плепса, защото аз ги виждам тези адреси, които са с под един биткоин. Точно плепс, точно обикновени хора, биткоинери спестявали, купували, направили всичко правилно, използвали cold storage, което се казва с причина студен портфейл, т.е. когато го направиш веднъж и го скриеш някъде и заровиш и плоча метална, ако е, може с години да не проверяваш, може да го оставиш на децата си. Много хора така писаха, че за двете си деца примерно са отделили някакъв биткоин и в момента той е вече взет. Болни хора, с болни родители, всякакви ситуации, просто голям удар и е по-голям удар от това FTX или някаква борса да бъде ударена, защото пак казвам, това са точно, да кажем, тълпата, която е баш хардкор максита биткоинари, които отделили са нужното време, били са за мен достатъчно интелигентни да направят нещото, срещу което просто се оказва, че реално голямата заплаха, някои хора си мислят, че е физически да те намерят, да ти вземат там портфела, да го хакнат, да го отворят по някакъв начин. То всъщност голямата заплаха излиза, че и всичко да се направи правилно. Ентропията в случая е пак някакво много слабо звено и от тук нататък биткоин пак ще се промени завинаги. Много го използвам това, къде е пресилено, къде не, но процента биткоини, които ще се държат на индивидуални портфели, със сигурност ще е по-малък. Големите печелят от цялото това нещо, дюшеш им идва на Saylor, на BlackRock, на борсите. Аз също се замислям част да сложа на борса, на която вярвам. Знам ли, вече няма да споделям точно коя, защото да не вземе и тя да гръмне. И като цяло, вижте как стоят нещата. То вече и сейфадини, абсолютно който и каквото и да е промотирал в биткоин, не само в биткоин, в крипто, каквото и да е, каквито и реферали, каквито и портфели, всичко гърми. Всичко гърми. Просто в момента пространството е супер токсично, което колкото и да си подбереш на кой да имаш доверие, няма как да му имаш доверие. След като Cold Card с passphrase от 2 думи е откраднато всичко, от тук нататък вече нещата са много сериозни. Като говорим за passphrase, да видим тук може ли да мръднем още малко надолу. Като говорим за passphrase, слагам ви на екрана да си видите колко думи, цифри, ченгелчета и така нататък трябва да вкарате, за да няма разбиване passphrase, защото ако имате нещо като пин код,
инстант просто хакера има достъп до средствата ви. Това може да ви предпази, както в предното видео казах, с пин-код на устройството, но където имате много възможност брой комбинации да ги пробвате, вие имате достатъчно време да пробвате колкото си искате. В смисъл, няма да се нулира нищо, те думите си стоят, пасфрейса се стои, така че се пробват много комбинации. Паролата трябва да е супер добра. Оттам нататък с тази парола пак проблем, защото ако я забравите, ако е достатъчно добра, вие няма да можете да я запомните. Ако я напишете някъде, ако я загубите, пак проблем. И като цяло селф-кастъдито или самостоятелното държане на биткоин вече определено много стъпки назад. Много стъпки назад, което е точно пак това, което пак ядрото, хардкор, максималистите сме и са препоръчвали много време. Друго, какво може да се каже? Ще видим с Biplanten като цяло също, ако и там нещата не са добре. Но аз си мисля, също от време на време ми идват някакви мисли, дали да не се откажа, дали просто си губя времето като следя толкова много, защото в момента вече нито мога да давам някакви съвети, някой да държи самостоятелно, кой ще го накарам да фърля зарчета по 100 пъти, че зарчетата трябва да са от казино, че повърхността, на която били хвърляне, трябва да е пак специална, защото не било достатъчно рандом. Никой няма да го направи това. За мултисига също почти никой няма да го направи. Това е... Ние губим хората, ако искаме да ги накараме да притежават биткоин само с хардуерния портфел и 12 думи. Single sig или 12-24 думи, това изобщо вече не е опция за съхранение на биткоин след тая случка, защото имате ли доверие на Ledger, където е с closed source софтуер, дали и каква ентропия точно използват. Да, като цяло тези хардуерни портфели, в случая на Ledger имат близо 8 милиона устройства продадени, Trezor имат към 2 милиона, ColdCard казах към под 100, за другите също проверих, вече са по-малко, под 100 са Bitbox, мисля, няколко десетки хиляди. Но имате ли доверие, дори и open source да е, каква ентропия използва точно? Тъй, че пасфрейса минимум е абсолютно задължителен и то дълъг пасфрейс, и другото е мултисиг с 3 различни компании да са хардуерните портфели. Може би това е вече златният стандарт в момента за съхранение на сатошки или на крипто. Друго какво може да си поговорим? Започнах в началото, че един от най-трудните моменти в биткоин от началото до сега. За мен може да се каже, че е най-трудният в момента, щом наистина ми минава през ума и почвам да се чудя дали да не направя абсолютно брутална защита за сатошки и да оставя всичко и да видя след 2-3 години пак какво ще е. Напомням ви, първо, биткоин по никакъв начин проблема не е в него. Проблема е в момента, умишлено или не, компания, казах ви вече, скрива ключовете на много по-малко пространство и затова са лесни да се намерят. С биткоин нещата са си напълно окей, но продължавам да вярвам, че то е това, което сме ние. Аз съм бериш на ние, бериш ми е на нас. Бериш съм, защото хората се подиграват. Ти се подиграват, ако имаш нот. Хората, понеже така фърлям по едно око, нали, кой и в други чатове, и кой какво мисли от време на време. В момента подигравките са за биткоин макситата, че те са абсолютни бълъци. Виждам как 99,9 от хората са в този бизнес да захлебят, не е да се случи нещо друго. Никой 5 пари не дава за идеята какво точно биткоин ще промени, добри пари ли и така нататък. И затова за мен е вече шанса биткоин да успее като пари, в момента поне така си мисля, пада значително. Даже много надолу, защото биткоините в момента ще се централизират все повече. Няма да се държат индивидуално, доброволно става това нещо, по същия начин както с златото е взето и конфискувано. В момента те доброволно ще си дадат биткоина. Има шанс тук някаква конспирация да има ColdCard вече и да е някакъв пак стейт атак, но по-скоро е някой, който се е траял в продължение на години, явно с доста търпение, за да се продадат повече портфели, за да не знаят хората да се събере по-голяма сума, защото това нещо не мога да направиш веднага. И тогава вече да започне в един момент кражбата, както върви сега.
Отиваме на там биткоин да не се държи самостоятелно, да го държиш през посредник. Оттам нататък същите проблеми като с злато, ще държиш някакъв тип дериватив на биткоин, ще го държиш на хартия все едно, оттам нататък бройката биткоин ще стане по-голяма. Proof of Reserve няма BlackRock и някакви други да ти направят, да ти докажат колко точно биткоина имат. Но до някъде с право става цялото това нещо, защото ако използваш хардуерен портфейл, то нещата наистина са брутални, особено ако е само един. Може, влягаш се, събуждаш се на сутринта, най-голяма сигурност, с passphrase, с всичко, с думи, с закопал си почта на село, на двора или не знам си къде и пак всичко ти крадат и оттам нататък пак си прецакан. Тоест някаква диверсификация наистина си е нормална. Ето Сизи каза, че преди време Trust Wallet или мисля, че това беше точно, защото то е свързано с Binance. Имали са проблеми с ентропията, имали са откраднати няколко милиона в крипто заради това и са върнали сумата на загубилите. Аз не вярвам Cold Card да имат да разполагат с близо 100 милиона вече са откраднати и ще се мине цифрата от 100 милиона, защото тя продължава да нараства, защото претърсват стадиона, който ви казах, с доста ключове вътре в него. Не мисля, че те ще върнат нещо. Не мисля, че ще се върне биткоина. Не знам някой ще влезне ли в затвора, няма ли. Но ако използваш нещо централизирано с някакъв процент от сатошките, имаш една доза допълнителна сигурност, защото това нещо, което е централизирано, може да ти възстанови биткоина. Ако нещо стане, ако дори Coinbase и някои други объркат по някакъв начин. Помните, Bybit имаха голям хак за мислят, че над милиард и върнаха всичко за няколко дни само. Беше свързано с Ethereum, с подписването там, понеже има някакви слепи подписвания, когато използваш умни договори и се върна. Но сега, когато си self-custody, няма на кой да се оплачеш и нещата определено не са добре за хората, които са загубили. Тоест много пак биткоинърска силно макси част от целия нетворк беше ударен и всички ги боли от това нещо. Мен поне ме боли, защото това е моята тълпа, това са моите хора по целия свят в момента, които... Представете си, ако беше Ledger. Представете си 8 милиона продадени бройки. Това са 80 пъти повече от Cold Card. И тази индустрия заминава. Защото никой почти не гледа като нас всеки ден какво се случва, да следи новините в X. Ето аз се събуждам, виждам новините, правя някакво видео. В един минаха 3 дни, той излезна с неговото видео за Cold Card, защото и той е промотирал хардуерния портфейл. За 3 дни нещата вече доста са ескалирали и се е до някъде късно. Колко хора казват, че са на почивка, колко хора казват не могат да реагират, обаждат се на тяхни приятели, те да влезнат в къщата, те да им кажат думите, те да ги заредят на друг портфейл. Трябва да се допълнителното знание пак ти трябва, че ако заредиш думите на друг портфейл, това не ти върши по никакъв начин работа. Трябва да изпратиш биткоина на ново генерирани думи с правилната ентропия вече. И кой от обикновените хорица тук, където ние примерно сме казали на някой познат, купи си някакви сатошки, ще го направи това цялото нещо, при положение, че той и без това едва смогва с работата, с децата, с ежедневията, с всичките му там проблеми, които той си има на главата, че примерно когато е направил всичко правилно, някой пак може да вземе биткоин. Това гони хората от биткоин. И пак ако гледаш няколко крачки напред, нещата са ясни на къде отиват. Към всичко това добавяме, не знам тези ремонти тук отдолу доколко ги чувате, но към всичко това добавям, като се опитвам по-позитивно да завърша, никакво отказване, особено когато сме на 200 седмичната или под нея, около нея. Настроенията ще са за мен коренно различни след 2-3 години, може и по-рано, може и малко по-нататък, но отказване, когато битката наистина се загуби, за мен битката се продължава. За мен биткоин си е достатъчно голяма кауза, така че никакво отказване с видеята, особено на лошите нива. Когато тръгнем нагоре, знаете, има шанси седмици да не се виждаме, но тогава ще са добри времена, няма да са лоши. А в момента са наистина много нещата зле. Като добавим и, че нямаме никакъв профит от 2021 насам, хората, които са последните години в крипто, те нищо не са видели. Те виждат само удари отляво надясно, плесници, не плесници, те направо селенски им скачат към тях и ги тушират. И към цялото това нещо добавяш 2% доходност, 5%, даже си на минус. Тоест брутално. Индустрията, която даваше толкова много, просто купуваш нещо и правиш 10x, лягаш, събуждаш се след 2 седмици, вече си супер нагоре.
просто я разнебитиха от всякъде, от всякъде. Но аз вярвам, че ще има възкръсване и ще си спомняме за тия времена в момента, през които сме минали. Въпросът е кой пада в битката. Ето, много хора в момента паднаха в битката, защото кой събирал биткоини с години, трупал в CodeCard, пращал в един момент, занулен, как да почнеш от начало. То вече няма и купуване това нещо. Айде сега може нещо да се възстанови, но след няколко години вече забравяш за тази цифра, която си имал, защото знаем, че нещата са нагоре. Каквото и да стане, големите сега, като предърпат големия процент биткоин, ще си го изпомпят. Целта е в момента да го натрупат този голям процент и тогава да го напомпят, а не да помпят, нас да не направят по-богати, плепса на дъното и така станат нещата. Не е изобщо лесно през това, което се минава, но пак от опита ми предните цикли, от всичко, което съм видял, абсолютно на 100% не е момент сега да се капитулира. Каквато и новина да има. Просто седнете, много добре проучете, пръснете се койните на няколко ключа, на няколко портфела, няколко пасфрейзи и измислете го всичко както трябва и пак никой не мога да ви гарантира нищо. Затова и на централизирано, и на друго място. Ако ви е прекалено голямо криптото, ако искате, преместете и към друг актив, но 200 седмичната не е момента за мене. И особено крипто не е видяло нищо 5-6 години. Там не сме видяли bull market от много време. Колко хора казваха .com, нали, ние сме коментирали и .com балона, и акциите има понякога lost decade, да кажем, време, когато нищо не прави определен актив. Ние в момента сме вече доста време в това нещо и докато сме в това нещо има акумулирана енергия, която в един момент ще избие. Биткоин, когато избие в нови върхове, ще е доста боли структура за мен. Етериум, когато избие над 4000, при положение, че е седял 5 години под 4000, ще направи нещо, което Intel, примерно, прави последните, не знам, там месеци, не ги следят толкова акциите, но има неща, които в продължение на години нищо не правят и в един момент избушват право нагоре. То е златото, то всичко е така, така работи пазара. Успано е населението, забравило е за това нещо и в един момент тръгва рязко нагоре. Докато рязко нагоре не тръгнем, аз интерес от нови хора в това нещо не виждам. И се надявам проблема с CodeCard по някакъв начин да се реши, да има нови пак предприемачи с някакви новаторски нови решения, да е максимално сигурно съхранението на биткоини максимално лесно, защото иначе вървим по пътя на златото. Айде, поздрав! Надуми главата долу това багер, който е там, дето разбива. Продължаваме бърза сутрешна разходка. Хубав ден на всички и продължаваме включванията. Никой отказва. Айде, поздрав, чао!